Петър и златната рибка. Имало едно време един човек на име Хитър Петър. Веднъж той се разхождал до реката и видял една златна рибка. И тя изведнъж излязла на сушата. Тогава той си казал: какво става? И тогава рибката му отказала: аз съм вълшебна рибка и мога да ти изпълня 3 желания. Тогава Хитър Петър си пожелал да е най-добрия лъжец на света. Второто му желание е да има цял дворец, а пък третото му желание било да има сундък с злато. Тогава златната рибка се върнала в реката и Хитър Петър се настъжил много, че златната рибка не няма вече. Но едва го преодолял. Хитър Петър и трите прасенца. Един ден Хитър Петър отишъл при баба си. Хапнали хубав кекс, торта и други неща. Излязъл навън и видял вълк. Той се разхождал и видял при 3 прасенца в беда. Застанал пред тях и изкрещял много високо: ей, не закачай прасенцата! И Хитър Петър изкрещял и прогони вълкът. Отишли при реката и първото прасенце казало: благодаря за голямо щастие, ние ще направим подарък за теб. Казало с вълнение първото прасенце. Да. Обади се второто прасенце. Той казал, че да не се трудат. После си отишъл у дома и като отворил вратата към дома си, излязли 3 прасенца. Скуп подарък! Той се зарадвал и позволил на прасенцата да останат от тях. Вълкът и Хитър Петър. Едно време вълк се разхождал по пътечката в гората. Един ден той си казал: колко съм гладен. А в същото време минавало едно момче, което носило в ръка плик, който бе пълен с месо. Вълкът проследил момчето, то се прибрало вкъщи. Момчето излязло от къщата. Вълкът го спрял и казал: веднага ми давай месото, иначе ще те изям. То се оплашило и дало на вълкът месото, но момчето не дал цялото. Като му давало, той казал: искаш ли да станем приятели? Да, аз се казвам Джак, а аз се казвам Хитър Петър. Те заживяли щастливо, а Петър му давал месо. Златото момиче и рябата. Един ден Златина отишла с баща си в гората. Баща е дал на Златина една питка и казал на Златина: дръж! Извикал силно той. Златина бягала и я хванала. Златина намерила къща. Тя влязала вътре и шла да види.
и я попитал: какво си ти? Аз съм ряпа, която си пие спокойно кафето. Но трябва да отида в градината, за да ме извадят. Искаш ли да помогнеш да ме извадят? Да, може. Те започнали да вадят ряпата. Дърпали и извадили. Било е много забавно. Златното момиче и жителята Питка. Един ден златното момиче на име Роза се разхождало в гората. По пътя видял поточе. Ходила до него и видяла една жителя Питка. Видяла, че тя плаче. Защо плачеш? Защото никой не иска да ми е приятел. Аз ще съм ти. Наистина? Да. Как се казва? Злато момиченце. Роза. А ти? Аз съм Герда. Две сте станали най-добри приятели за винаги. Ако някой от тях имаше проблем, те си помагат. Едната шарчица и косето босето. Имало едно време едно момиче и нейният приятел косето босето. По едно време излязли навън, една лакома лисица и един кръвожаден вълк. Те имали различни цели. Лисицата искала яйцата, а вълкът да изяде момичето. Лакомата лисица попитала: искаш ли да ги изядем? Вълкът казал: да. И по едно време момичето чуло нещо зад себе си. Обърнало се и що да види вълкът и лисицата. Косето също видяло и почнало да пърка. Момичето почнало да бяга с всички сили. Момиченцето и косето босе се скрили зад едно дърво. Лисицата и вълкът продължили напред. А момичето и косето избягали и се прибрали у дома. И те заживели много щастливо. Хитър Петър и косе боси. Салата от приказки. Хитър Петър си вървял по пътя и изведнъж чул някакъв шум. И видял една лисица с яйце в устата. На следващия ден видял лисицата да си говори с косе босе и му казал: баба и дядо ми дойдоха на гости. Може ли едно яйце? Добре, но за последно, защото от трите ми яйца остана едно. Добре, отговорила лисицата. Изяла яйцето и се върнала за друго. Косето и отказала, а лисицата му казала: ако утре не ми дадеш още едно яйце, ще те изям. На следващия ден тя го попитала за яйце, но хитър Петър и казал: косето няма яйце, но ти е скрило една кокошка в храстите. Лисицата започнала да търси кокошката.
Хитър Петър взел една тояга и натупал лисицата. С косето станали най-добри приятели и заживяли щастливо. Шапчица и златното момиче. Имало едно време един страшен вълк. Той искал да изяде златното момиче. Златното момиче попитало червената шапчица за помощ. Тя се съгласила. Вълкът не подозирал нещо, докато не ги чул двете да говорят за това. Веднага, щом червената шапчица си тръгнала, вълкът влезна от къщата и изя златното момиче. На другия ден червената шапчица я търсила, но не можела да я намери. Помислила, че вълкът я е изял и се паникьосала. Докато вълкът спал, червената шапчица му разтворила в корема и извадила златното момиче. И всички заживели щастливо до края на живота си, а вълкът се получил заслуженото. И вълкът. Салата от приказки. Имало едно време вълк и ламя. Един вълкът се разхождал в парка с неговия приятел лисицата. А ламята също в парка с неговия приятел косата. Ламята и вълкът се срещнали. Четиримата почнали да воюват до приятели. Вълкът убил косата, а ламята изяде лисицата. Вълкът избягал като бъзо. На следващия ден вълкът се обадил на ламята и помолил да се срещнат. Ламята се съгласила. Срещнали се, станали приятели и заживели щастливо. Боса и дядо вади ряпа. Живял си един дядо много добре. Той си имал едно приятелче, което било малко дръпче. Дядото го наричал Косе. Един ден дядото засадил ряпа, но не само той засявал и помагало косето босето. Като го засяли, отишли да гледат телевизия. Минало време и дядото заедно с дръпчето намисли заедно с дръпчето отишли на полето и какво да видят. Ряпата е станала огромна. Дядото дърпал, но не успял да я издърпа. Той помолил косето, но то му казал не. Дядото му отвърнал сърдито. Ти си ми най-добрият приятел. Тогава аз ще извикам бабата, аз повече не искам да ми бъдеш приятел. На дръпчето не му било това проблема. Както си мислил стареца. Неговият проблем бил, че се притеснявал да не му се счупи крилото, защото било опасно, затова не трябвало да върши тежки неща. Обаче дядото не го разбрал. Старецът отишъл и викнал бабата да му помогне. Те дърпали
дърпали и не успели и този път. Когато Кошето Босото решило да намисли един план, той извикал кума Лиса и Косето и казал да отиде при дядото и да му каже: дядо, искаш ли да ти помогна? Мене ме прати врабчето. Неговият проблем е, че го е страх да не му се чупи крилото. Лисицата отишла при него, казала и тези думи, които и ги казало врабчето. Дядото, като чул тези думи, и си казал: ряпата не е най-важното нещо, а са приятелите. И те станали отново най-добри приятели. Златната рибка и златното момиче. Имало едно време едно момиче. То имало баба и дядо. Бабата искала риба, за да я сготви. Дядо ме заведе с него. Беше много интересно. Там аз и дядо не събрахме една риба, а цели 10. Аз хванах златна. Докоснах я. Станах златна. Като се прибрах, баба ме видя и каза, че и тя иска да стане златна. Отиде и хвана златната рибка. Но вместо да стане златна, стана катранена и много се засрани. Катранена. Дори отиде в пещера и повече никой не я видя. И повече никога не я видяха. А дядото и момичето заживели щастливо. Лакомата баба и ламята. Салата от принцесата Лука. Един ден лакомата баба си гледала на компютъра. След половин час видяла в полето ламя. Тя му казала: махай с магията, почва. А ламята отговорила: ти не си ми шеф. Бабата излезнала с един камък и казала: махай се или ще те ударя. А ламята изяла къмшика. И бабата избягала в къщата. Започнала да мисли и до нея се бе появил Котаракъв. Той и каза: повикай ме, ако ти трябва помощ. Но бабата се изплашила и се скрила под леглото. Но си помислила: кой победил ламята? Ами да, Хитър Петър. Тя му написала писмо. Той го изхвърлил в кошчето. Бабата вече нямала Свършил интернета. Почва. Нямала почва. И накрая викнала Котарак. Той излязъл, били се цял ден, но ламята бе победена. Златното момиче и вълкът. Един ден златното момиче
това е за ужас. Вълка не й помага. Но когато той бил в беда, тя го спасявала. Така било сума ти време. Един ден тя поседнала на едно крайбрежие да плаче. Докато плачела, изведнъж пред нея нещо златно, като самата нея, засияло. Момичето отворило очи и видяла златната рибка. Рибката я попитала дали иска да изпълни желание. Златина се съгласила. Първото ѝ желание било рибката да й стане приятелка. Изпълни го се. После пожелала вълкът да й стане истински приятел. Златната рибка го изпълнила и от този момент натам златното момиче, златната рибка и вълкът станали най-добри приятели. Червената шапчица и косето босото. Имало едно време едно момиче на име Червена. Едно момиче на име Червена шапчица и с майка си те живели щастливо. Но един ден бабата на Червената шапчица се разболяла. Майка й казала да отиде да види баба си. Тя тръгнала през гората. По пътя видяла медена питка и решила да я вземе, защото е било стара. После видяло едно косе вози, което беше простарело. Червената шапчица го превързала и то се оправи и тръгна с момичето. Като влезе в къщата на бабата, медената питка и даде меда си, а косето босе снесло яйца и така бабата на Червената шапчица се оправила. И край. Босото и Червената шапчица. Веднъж Червената шапчица събирала пресни гъбки в гората. Много се очудила, когато босото било там. Тя отишла при него и запитала: какво става, косе босе? Защо си тъжно? Не е добре. Лисицата пак ми взе яйчицата, а кучето е вече на почивка. Рекло жално косето босото. Не се бой, аз ще се справя. И така решили да направят капан за лисици. Мислили и най-накрая измислили. Направили капан с примамка. Не след дълго дошла и лисицата. Хванала се точно в капана. Засрамила се кума лиса и върнала яйчицата. Всички бъли щастливи и се отишли поживо по здраве. От приказки. Житената питка и дядо вади рябо. Дядото отишъл да извади от своята градина една питка и тръгнал да я вади. Само че той не успял да я издърпа и взел една лопата, с която почнал да копае. Само че той стигнал до корените и скъсал един
един корен и питката се търкълнала надолу по гората. Той я гонил, само че тя паднала в една река и подгизнала и потънала. Златната рибка и вълкът. Веднъж един вълк се разхождал и търсил нещо за ядене. Видял една хубава златна рибка и решил да я изяде. Казал: рибке, ела по-напред, за да те изям. Но аз няма да позволя да ме изядеш, отвърнала рибката. Ще направя каквото поискаш, само не ме яш. Добре, искам да ми дадеш много храна, поискал вълкът. Отиди си вкъщи и там ще те чака много храна, казала рибката. Вълкът я послушал, прибрал се вкъщи и що да види? Цяла грамада от храна. Той взял всичко. На другия ден вълкът отишъл и поискал на рибката още храна. Рибката се съгласила. Той се прибрал и пак е взял всичко. На третия ден той отново се върнал при рибката и пак поискал храна. Тя му казала: добре. Вълкът се прибрал и що да види? Никаква храна. Така вълкът останал гладен и жаден, без храна и без вода.